Българският химн гордо огласи зала Конгреса на Двореца на културата и спорта във Варна в последния ден от Европейското първенство по карате кьокушин за мъже, жени и ветерани. Организатор на шампионата е Световния кьокушин съюз, а домакин българската карате кьокушин федерация. Титлата в категория до 85 кг завоюва Кристиан Дойчев, след като на финала срази силния руснак Гнел Аравиян. Битката за златото беше изключително спорвана и се реши в продължението. Окрилен от мощната подкрепа по трибуните, Дойчев си осигури златното отличие. Победата му още по-сладка, тъй като на предишното европейско първенство загуби именно от този съперник на финалната битка. В момента сбъднах една от моите мечти. И всъщност за първи път ставам европейски шампион за мъже. И то пред родна публика днес много те подкрепиха, много горещо те подкрепиха от трибуните. Да, определено се усети това. Усещам, че българите с всяко едно създание ставаме по-добре. Още двама родни бойци стигнаха до финала. Дилян Николов до 60 кг и Димитър Димитров до 75. Страхотна битка, Николов за съжаление отстъпи пред грузинецът Мовесян, а Димитров преклони глава пред титулуваният руснак Артем Назартян. Целта ми беше първо място, но съм доволен. На финала се срещнах с много добър боец. От доста години го наблюдавам по състезания, доста титулуван. И радвам се, че направихме добър двубой, макар че загубих. Родните каратеки завоюваха и още 7 бронзови отличия в лицето на Стилян Петков до 60, Иван Комонов до 70, Георги Дойчев до 80, Георги Иванов до 95 кг и Христо Георгиев при най-тежките, както и на Красимира Мирева и Любомира Николова при дамите. Треньорът на родните лъвове в най-твърдия стил, сенсей Захари Дамянов, остана доволен от представенето на всички. Европейска титла първо, колко сладка е тя? Много сладка на фона на това, което на представянето на целия нашия отбор. Днеска ние приключихме нашето участие с последния ден 3 финалиста, 2 сребърни отличия и едно първо място. Много съм щастлив. Да, 10 медала. Организацията по Европейското мисля, че беше на високо ниво и можем само да изкажем благодарности на Българската кьокушин федерация за организацията. В продължение на 3 дни Варна събра световния елит в карате кьокушин в рамките на световното първенство за подрастващи и европейското за мъже, жени и ветерани. При юношите активът на националите ни е 4 отличия – сребро и 3 бронза, което прави медалите за България от двата мащабни шампионата общо 14. А тази равносметка за пореден път утвърди българската карате кьокушин федерация като една от най-големите сили на планетата. Сребърният олимпийски медалист при младежите в дигането на тежести Христо Христов оглави класацията за спортист номер 1 на годината на Варненското спортно училище Георги Бенковски. На стилна церемония в актовата зала под бурните аплодисменти на треньори, учители, състезатели, спортни ръководители и деятели и широка усмивка на лицето, талантливия щангист получи поредното голямо признание за успехите си. А статуетка, връчена от директорът на дирекция спорт в община Варна Кристиан Димитров, заслужи и личният треньор на щангиста Живко Николов. Доста съм доволен от признанието на спортно училище. Горд съм, че за трета поредна година съм спортист на спорто. Оглавявам десятката и благодаря най-вече за хубавите награди и за признанията. Среброто обаче не е моят цвят, сподели Христо и си пожела. Златно отличие от мъжка олимпиада, негова цел и мечта. Не трябваше да се случи така, ама се случи с този медал. Да се надяваме само златни за напред. Подгласници на Христо Христов станаха не по-малко титулувани възпитаници на спортното училище, които женеха успех след успех през годината. Статуетки заслужиха тенисист номер 1 на Европа при 16 годишните Пьотър Несторов от тенис клуб Черноморе Елит, гимнастичките Анна Келман и Елизабет Йовчева, медалистки от редица международни прояви, пловците Василий Кикадолу и Георги Цурев от Астери и Тихомир Тодоров от Пловдив спортен клуб Черноморе, борците Виктор Станев, Атанас Парушев и Антони Хюсин, които са втори на Балканиада. Сред отличените спортисти са още лекоатлетката Силвия Георгиева, боксьорът Лъчезар Георгиев, кикбоксьорът Теодор Христов, петобойците Марлена Явай и Денислав Господинов, състезателят по спортна гимнастика Божидар Златанов и щангистът Стефчо Христов, тръгнал уверено по стъпките на своя батко Христо. Всички те бяха поздравени от директорът на спортното училище Евелина Янчева.
Много съм доволна. Една много успешна 2018 година за нашите спортисти, за техните треньори и за нас също. Какво се пожелавате за следващата година? Предполагам още повече успехи. Ами тази година имаме трима участници в младежката олимпиада. Следващата година няма олимпиада, но се надявам на световно европейско ниво да постигнем същите успехи. Призът за отбор на годината беше връчен на младите таланти на волейболният Черноморе Баск до 20 години с треньор Юлиан Топанков, които са част от гръбнака и на мъжкия тим на клуба. Пореден фурор направиха пловците на Плувен спортен клуб Черноморе, този път в Пловдив. След отборните титли при децата и юношите старша, варненци грабнаха трофея и на държавното първенство за младша възраст, както и Купа България. Калина Николаева спечели 4 златни отличия в града под тепетата, 3 пъти на най-високото стъпало на почетата стълбичка се качи Лъчезар Добролевски. С по 2 титли от Пловдив се завърнаха и Емилиан Еленков и Тея Николова, а техният съотборник Даниил Раюс също отвя конкуренците си в една от индивидуалните дисциплини. В щафетите варненци отново плуваха като амфибии и се представиха повече от блестящо. И мъжкият и женският квартет на Плувен спортен клуб Черноморе подобри националните рекорди на 4 по 50 метра съчетано. Титла и ново върхово постижение и за женската щафета на 4 по 50 метра свободен стил. Успехите за варненското плуване в Пловдив обаче не свършват до тук. Гергана Стоянова донесе 4 медала за клуб Астери, след като триумфира на 200 метра бруст и 100 съчетано, на 100 метра бруст остана втора, а на 50 метра свободен стил се окичи с бронза. Yeah.